При нас е Ангел Кодинов, току-що завършил финал А на световното първенство. Шесто място, доволен или може би пред българската, пред твоята полска публика искаше и още малко, за да ги дозарадваш? Ами да, бих, така ще се зарадвам на 2-3 места по-напред, ако не и на трето. Но това са ми възможностите, изразходя се съвсем до край. Така. Какво би казал сега след края на твоето участие и на 1000 и на 200 метра? Каква е така генералната ти оценка за твоето представяне? Ами на 1000 метра се получиха и ни, как да кажа, и ни фалове, които по принцип не би трябвало да се случват, но и пак това е спорт, няма как и без такива ситуации да се попада. 200 метра се оцелих, успях да влезна от серията и днес показах какво мога на 200 метра. Какви са следващите планове? Вероятно на световното за мъже също ще имаш така високи цели, които да преследваш. Ами да, за световното в Португалия, което ще ми предстои от близо месец. Там ще участвам само на 1000 метра, не се лъжа, мисля, че и на 500, но не съм толкова сигурен. Там целта ми е финал или най-многото 12-то място. Ако се случи по-напред, дай Боже, ще се радвам много. Разкажи на тези всички хора, които бяха тук на гребния канал в Пловдив, и най-скандираното име тези дни беше Ангел. Тези възгласи Ангеле, как ти се отразяваха и какво би казал за такива състезания вкъщи? Ами тези викове, които се чуваха на целия канал моето име, даха естествено сили, но така се получи, че не успях да се пребора за 1000 метра да влезна на финал. 200 метра ми помогнаха, успях да влезна и така. Докато течеше световното първенство по кану-каяк за юноши, младежи, мъже, жени до 23 години, тук излезе една така доста добра новина за гребните спортове в България. Общината спечели делото за изграждане на втори канал и вероятно ще започва скоро и строежа му. От твоя гледна точка като състезател на бъдещето, какво значи това нещо за вас, за бъдещите, надяваме се, български шампиони? Ами, този канал е изключително важна част от подготовката за големи състезания, тъй като вече Световната федерация отказва участие в Пловдив като домакин, само и само защото няма такъв загряващ канал и това много пречи на провеждането на самото състезание. Всички участници така се оплакват от това нещо, че няма къде да се загрява. Пречат на останалите участници, които по време на тяхната загрявка провеждат гонки и така това ще улесни много Световната федерация да дава повече домакинство в полето.